Добър вечер на всички! Благодаря ви, благодаря ви! Сега тишина. Тази вечер ще ви представим един човек, който твърди, че е бил похитен от извънземни. Едва ли някой ще му повярва, но тук е... Как се казвахте, господине? Джей. Малко сте бавен. Сега, искаме да ни обясните по-обстоятелно за вашето твърдение. То не е точно. Аз не искам да вълъжа, наистина се случи. Всичко беше случайно стана. Значи аз седях в НАС точно преди два дена, по обяд такова си лежах и изведнъж усетих някакъв луч, супер брутално ме облъчи. И в следващия момент се дигнах от леглото си целия такъв. Бях в безтеговност и тръгнах и вървях там, блъснах се, после отлетях нагоре. И, нали знаете там, горе на небето? Да, аз имам картоф на челото. Всички ви вярват, да. Не, изслушайте. И изведнъж се оказах извън орбитата на Земята. И се тлях такова. Минах и литосферата, и атмосферата, всичките сфери ги минах. И се оказах в техния кораб, на шибаните зелени човечета. Как изглеждат те? Какво ще ни кажете за тях? Значи те всъщност не са зелени, както всички си мислят. Не са чак толкова зелени. Повече бият на... розово, червено, кафяво. Това е много странен цвят, те ме научиха на него. Той мисля, че на Земята го няма все още това нещо открито. И кръвта им, между другото, въобще не е зелена, а е жълта. Това е сигурно заради силната им пикня. Да, точно, от не е пикня, урината, заради урината. Да, и те, между другото, съжалявам. Те уринират през пръстите си, дами и господа. Ако това ще е ясно на всеки. Така, както и да е. И отвлякаха ме там. Сложиха ме на една маса и ми вързаха ръцете и краката с някакви като окови бяха, но бяха невидими, аз не ги виждах, но всъщност бях вързан. И после ме караха да играем на сфара, обаче те винаги ме побеждаха, защото могаха да ми четат мислите и ми взимаха парите. А каква беше тяхната цел, за какво ви бяха отвлекли? Как мислите? Казаха ли ви? Защото имах двойка по математика. Да, е малко по-сериозно. И както и да, играехме на свара, правиха още много експерименти с мен. Искаха... Споменахте нещо за Мини и Мики Маус. Да, те също бяха отвлякани. Те заради това, ако сте забелязали напоследък, анимациите на Walt Disney са доста оскъдни и Мики Маус не присъства почти никъде. Това е защото той в момента го няма. Отвлечен е горе. Аз го видях вчера на пазара за домати. Тя работата е опасна, господине. Както и да е. И караха ме да бягам 320 метра на един крак. За другия крак ми бяха свързали едно гюле. И това беше един експеримент да видят как хората биха издържали, ако стане земетресение в Аляска. И всичко беше перфектно. Долу-горе се справях, докато най-накрая не ме накараха да пия собствената си урина. Лека вечер. Вече не сте ни нужни. Добре. Аплодисменти. Моля ви, обърнете ми внимание. Точно преди 5 секунди дойдох в съзнание. Събудих се от 5 годишна кома и за живота ми преди това се мъча да си спомня. На черепа ми отзад има имплантиран чип. Залепям се за бинта като токсичен паразит. Странното, че май владея телегенеза и не сте предметни с погледа си в тези два реда. Както и да е, кажи ми къде да отида, ба. Или като ми дали да се затворя, да не те обидя, бе. Хилядите хилят се на хилядите хилящи се. В държилище си, кажи в кое скривалище си. Ще бъдеш ли там, когато ми потрябваш, или просто ще седиш и ще плюеш нечи базва. Явно кризата влияние оказва, щом никой
никой никъде вече не ще носа да си показва. Понякога съм малко по-различен, понякога съм така да се каже леко токсичен. Понякога съм малко по-различен, понякога съм така да се каже леко токсичен. Понякога съм малко по-различен, понякога съм така да се каже леко токсичен. Понякога съм малко по-различен, понякога съм така да се каже леко. Мисля, че дефектът е фабричен. От малък съм се бъкнал и от тогава съм статичен. Колкото и да съм комичен, поне знам, че винаги изкачам долу горе чапат. Криволяво с текст прилича, ей, Wi-Fi, колко си бежичен. Dasman, aka безличен. Не знам дали ще стана анти или симпатичен, но не искам и да бъда лидер харизматичен. Ей, или герой от роман епичен, като във филм на Тим Бъртън ексцентричен. Те въвличам и се старая да бъда максимално прагматичен. Сричам, някой път се чувствам доста излишен. Мога да издържа един час без да дишам и през това време мога спокойно текстове да пиша. В чужите паници не обичам да надничам, просто някой път спичам, кажи ми как да те наричам. Понякога съм малко по-различен, понякога съм така да се каже леко токсичен. Понякога съм малко по-различен, понякога съм така да се каже леко токсичен. Понякога съм малко по-различен, понякога съм така да се каже леко токсичен. Понякога съм малко по-различен, понякога съм така да се каже леко токсичен.